първо да благодаря на всички, че сте тук. Сезона е такъв, че повечето хора си имат някаква работа, но все пак се радвам, че успяхме да се съберем, да се видим. Както се казва, само на телевизора ме гледат, сега вече може и отблизо да ме видите, да ми кажете това, което имате да казвате. Аз съм тук по-скоро като съвсем неформална среща, човешка. Затова има и там неща, които сме приготвили. По-скоро да изразя своя ангажимент край градските райони, за селата в Столична община. Защото много искам този мандат, независимо дали ще спечеля или няма да спечеля. Аз силно вярвам и съм силно мотивиран да спечеля тези избори, но така или иначе ние ще бъдем в Общинския съвет. Искаме да обърнем вниманието към тези райони. В момента като че ли всичко е насочено в центъра на София, за него се мисли и тези райони, особено селата около София, остават в съвсем неглижирани. И аз успях междувременно да направя една обиколка тук на центъра на селото. Видях няколко от проблемите, които имате. Видях, че може доста да се направи за чистотата, може доста такива ежедневни неща, доста да се направи за бездомните кучета, може доста да се направи за дупките по улиците, неща, които ги има из цяла София и из цяла Столична община. Имате няколко по-сериозни проблема. Единият е сградата на училището, което е започнато назад във времето и не е завършено. Разбирам, че има проект там, който може да бъде задвижен. И другото е сградата на поликлиниката, т.е. не на поликлиниката, на здравния център, да, която изглежда в доста занемарено състояние. Едно от нещата, които аз съм заложил в моята програма е, освен развитие на инфраструктура, канализацията, разбира се, нещо, което засяга всеки един от вас, но и много искаме здравеопазването да направим така, че да има линейки, които по-бързо да пристигат, за да спасяват човешки животи, да има по-високо качество на медицинските центрове, на общинските болници. Там, където държавата не се справя, общината да навлиза. Сигурността, която предполагам много ви засяга, защото битовата престъпност расте в цялата община. Може би като последствие от кризата, която се случва, може би като последствие от тези 20 години преход, които промениха поколенията, идващи след нас. Но аз имам силната амбиция общината да помогне сериозно за повишаване сигурността в Столична община и по линия на общинска полиция, която да бъде на улицата, а не само да охранява общински сгради. И по линия на доброволни отряди, които добра практика от минали времена, дано успеем да я възстановим. И по линия на чисто обучителна дейност, най-вече на ученици, учители, за влияние на наркотиците, примерно, и за това как те могат да бъдат, каква превенция може да се направи там. Аз така си изненада чух, че вие също имате проблем с наркомания тук, с деца. Аз си мислех, че поне в селата, където хората са по-близки, познават се, има няколко големи фамилии, родове, този проблем е в по-ниска степен, но разбирам, че така присъства и тук. И той е продукт на цялото общество за последните 20 години. Ако искаме аз наистина съм тук днес като общински съветник, има още време до изборите, има още неща, които могат да бъдат променени. Ако имате някакви неща, сега съвсем в непринуден разговор, сигнали, жалби, можем да ги задвижим от тук до октомври месец. А надявам се октомври месец вече с изборния ден да се поздравим с победа. Много ми се ще хората в Столична община, всички населени места да гласуват като данъкоплатци, да гласуват за това да виждат къде отива всеки лев, който се събира от тях, до известна степен да го направят мажоритарен избор. Защото в крайна сметка общината не е синя, червена, жълта или зелена, тя в момента е кална, прашна и мръсна и аз искам да я направя цветна и приятна. Доста съм амбициран. Листата общински съветници, която сме издигнали, е според мен много силна. Ние успяхме да направим силно подмладяване. От първите 20 човека точно 50% са до 35 години. Средната възраст е 40 години и 6 месеца.
Едновременно успяхме няколко от настоящите общински съветници да бъдат номинирани за втори мандат, но голямата част са съвсем нови фигури и аз силно се надявам, освен да спечелим изборите за кмет, да успеем да увеличим сериозно и бройката на общинските съветници, на групата, на БСП, защото кмет сам не може да се справи, ако няма сериозна подкрепа политическа в столичния общински съветник. Затова е моята амбиция, затова са и моите колеги тук. Мисля да не изнасяме речи, да го направим съвсем неформално.